Всички шампионски истории са различни. Имат своите главни герои с техните суперсили, пътища към победата и нови цели след нея. Но едно ги обединява – страстта към това, за което се бориш. И още едно – старанието, което влагаш, за да си най-добър на своя терен. Кое идва първо? Кое пали искрата? Някои ще кажат страстта. Че ако обичаш нещо истински, никой не може да те победи. Други ще кажат старанието, че колкото повече се раздаваш за твоето нещо, толкова повече го обикваш. И знаеш ли, и двете са верни. Старанието разпалва страст, а тя ражда хъс да полагаш още и още усилия. Да се стремиш не просто да побеждаваш, а да изцеждаш смисъл с всяка капка пот. Не само да продължаваш, а да го правиш така, че да заслужаваш да бъдеш следван. Краен резултат няма. Той може да бъде по-добър всеки ден, на всеки нов терен. И финалната линия не е граница. Тя е вход към следващото ниво и към жаждата да се питаш какво още мога. Защото върхът не е точка. Той е посока.